Моят чорап топът ще победи твоя пуловер. Атака за хващане. О, еха, много си добър в битката с прането, Бубо. Не искам да се хваля, но съм три пъти шампион на Джелистон по бухване и сгъване. Всички на борда! Мога ли да ви предложа безплатно возене на влакчето на приятелите? Най-забавният атракцион на света за най-добрите приятели. О, това сме ние! Вагонът ти те чака! Благодаря ви, мусю! За приятелството! Днес преодолях ирационалния си страх от малки влакчета. Орелът е в гнездото си, време за макарони. Супер, аз искам две порции. Не, Йоги, макарони е нашият сигнал. Но защо ще казваш макарони, когато не е време за обяд? Просто ще я дръпна. Каза, че може аз да я дръпна. Бени! Бени, какво става? Ами не знам, мъж с мустаци, нещо не е наред. Ще трябва да спреш влака. Йоги, аз съм Топкет. О, да. Йоги, Топкет? Какво се случва? Всичко е част от гениалната ми схема. След като видях, че не се откъсвате един от друг, накарах Йоги да се самосъжалява и да ми даде 10 кинта, за да ви разделя. Йоги, защо ми причиняваш това? Бяхме много тъжни без вас, братлета. С Топкет искахме приятелчетата си отново. Не, аз исках да направя пари. И сега с Бени сме по-богати. Бени, и ти ли си участвал? Бубу, не! Не бих го направил! Не бъди толкова скромен, Бени. Ти беше моят кос. Ти си ме накиснал. Всички сте участвали. Йоги, след всичко, което правех за теб. Не беше лично, Бубу. Става въпрос за мен и моите чувства. И Бени, аз ти вярвах. И на Топкет. Мислех, че всичко е наред. Може и да сте си при приятелство днес, но няма да позволя да задържите тези мръсни, мръсни пари. Я! Хей, 10 ми долара! Здрасти! По-кротко, Бубу. Да не правим нещо, за което ще съжаляваме. Дай ми ги. Знаеш ли какво? Добре, щом те интересуват само мръсните пари, може да ги задържиш. Много мило, Бубу. Разбирам защо Бени те харесваш. Бени, но какво правиш? Трябва да се срамуваш! Вашата перфектна схема унищожи едно красиво приятелство! Бубу значи повече за мен от всички 10 доларови банкноти! И ако това означава да се откажа от него, тогава не ги искам! Чуваш ли се в момента? Защото това са глупости, върни ми ги! Не! Толкова е красиво! Наистина ли го мислеше? Да, наистина! Приятели? Най-добри. О, ще се разбием. Не, нарича се прегръта. Не, виж. Ако бирал си банан, няма да гледам настрани. Не, банана! Добре, Бени, позабавлява се за 10 долара. Планът свърши, време е да си вървим. Може да свалиш мустаците, Йоги? Защо? Аз ще тръгвам. Може ли да се видим утре? Може ли, Йоги? Олеле, мога да споделя малкия си приятел. Виж колко са щастливи. Искаш ли да вземам Бубу в понеделник, сряда, четвъртък и събота? А пък ти ще го вземаш във вторник и неделя. Ами в петъците? Вечерта за баня. Може ли и ние да имаме вечер за баня? Не,